Здравейте хора! Аз съм Надя, а днес ще направя едно от най-исканите видеа, именно отваряне на някакви PR, всякакви пратки. Но също така, днес съм ви подготвила един много як giveaway, така че ако искате да се включите към него, останете до края на видеото. А сега нека преминаваме към същината. Така, нека отворим първата пратка, която ми е от Ариана. Между другото, аз съм отваряла преди. Всички пратки съм ги отваряла преди, просто сега ще ви изкажа мнението си за тях. Дали било положително, отрицателно, няма абсолютно никакво значение. Първата пратка ми е от Ариана по повод тяхната нова серия. Получих тази пратка лятото. Обаче, тъй като не си бях в Пловдив, смисъл към края на лятото, тъй като още не се бях прибрала в Пловдив, затова отворих преди, може би, 1-2 дена. Така, нека сега я отворя и пред вас. И така, първото нещо, което виждаме първото единствено нещо, което виждаме, е тази ходилна чанта. Между другото, аз нямам ходилна чанта, но никога не съм и чувствала, че ми трябва, защото принципно аз не пия много алкохол, пия бира принципно, но не е толкова често, нали? Както и да е, то си пише и тук, настроение работи, така нека отворим. Присно, вътре имаше 3 бири, сега са само 2 бутилки, от които смисъл само 2 бяха пълни. Едната е с писмо, което между другото не съм отварял. Така изглеждат бутилките. И като цяло ми изпратиха 2 такива, които са на Ариана Радлер Малина. Между другото всичките бири с 0,0% алкохол, т.е. нещо като детска бира. Стават и за деца. Това е нещо като газирано сокче. Общо взето. Да. Изпратиха ми на пробвам техния нов вкус с малина. И ще се вижда и без да доближавам като някакъв бюти гуру. Така. Искам да кажа, че въобще не ми хареса. Обичам някакви плодови бири, но предпочитам ето тази, която е с лимона. Много по-вкусна, много по-освежаваща и по-яка, а тази с малината е някакъв булшит, всяка смисъл. Има отвратителен вкус, въобще не ми харесва. Пробвала съм го, освен от тези бутилки, реших да пробвам и друг в някакви кенчета, белка ми по-различно и аз не знам. Но не, абсолютно не същи, въобще не си струва според мен. Наистина не са оцелили с тази малина. Иска да са по-различни на пазара, разбирам го, обаче въобще не са оцели, така че не го препоръчвам в никакъв случай. Въобще не ми хареса на мен. Но да, и ми изпратиха, нали, както казах, 2 такива и една такава бутилка, която е лимон. Аз се надявах да си има вътре нещо, да мога да си го пина, защото наистина лимона мен лично много ми хареса, супер освежаващо действа. Обаче в тази бутилка има само някакво писмо, което между другото не съм отварял, сега ще отворя пред вас. Така, между другото интересен факт е това, че аз отварям бутилка и така просто с палец. Не ми трябва отварачка, не ми трябва нищо, не знам защо така се получавам, да. И не го отворим. Така. Всъщност това си е най-обикновено писмо, което е напечатано за абсолютно всеки, който го изпращат явно. Следва мечтите си, опитай нови вкусове и така нататък. Какво мога да кажа? Препоръчвам, ако искате да си купувате детска бира, може така направо да я наречем. Препоръчвам ето тази с лимона, вместо тази с малината е ужасна. Но ако сте пробвали, може да ми пишете долу в коментарите коя бира вие предпочитате повече, дали било тази с лимон или тази с малина. А сега нека видим следващата. И така, ето е втората и последна пратка, както естествено може да тече. Не е отварена, както казах и в самото начало, отварях всички пратки, се тая. Следващата и последна е от Youthful, а те ми изпратиха това. Между другото изглежда много готино с този печат. Как се казваше? От тези като разтопени свещи, не знам как се казваше, забравих думата. Ако се сетите, пишете долу в коментарите. И вътре, след като отворим, виждаме това. Едно послание за мен, историята на самия Youthful, откъде произлиза всичко. Между другото, ако не знаете, Youthful е нещо като онлайн козметичен магазин, който е на певицата Сантра, в смисъл тя е основателката, главната в Youthful. Тая фирма е главно по повод някакъв хидратиращ чай, който се грижи добре за кожата, някакви такива неща. Главно е това, но мисля, че има и други продукти там, не съм много сигурна. На мен ми изпратиха ето тази козметична чанта, която е абсолютно прозрачна, обикновена, принципно за гримове и за всякакви такива неща може да си носите вътре.
ще отворя оп. И да, по принцип ми казаха, че трябваше да бъде пълно с някакви продукти, но не. Както те, ето има си го надписа, една обикновена. Чантичка с ципче, нищо повече не мога да кажа на нея. Пробвах я и честно казано побира доста. Значи, изглежда супер малка, така се отваря, обаче ми побира доста от гримовете, които притежавам, което е много добре. И като цяло съм доволна от нея и смятам да продължа да се използвам. Иначе, ако искате да разберете повече за Yotful, за техните продукти, те са най-активни в Instagram, но имат и онлайн сайт, който ще остава линк долу в описанието, така че може да разгледате нещата. И сега е време за... Така, благодаря на всички, които станахте тук до края, защото сега е време да ви представя нашия giveaway! И така, един от вас ще може да се спечели ето такава козметична чантичка на Yotful, пълна с всякакви подаръци от мен. Независимо дали сте момче или момиче, ще има продукти вътре за вас. Разбира се, ако сте момиче, ще има разни гримове, всякакви дамски продукти и автограф от мен, тъй като доста често получавам съобщение на това дали мога да ви изпратя мой автограф на ляво дясно някакви такива неща. Затова ще има вътре и мой автограф. Ще има и още една изненада към него, но ще разберете след като получите, който го получи, ще разбере каква е изненадата вътре към него отделно. Но ще има, примерно за момиче, всякакви гримове, такива неща, за момчета също съм приготвила неща вътре в такава чантичка, турбичка, както ще го наречете. Така че момчетата няма да се чувстват, там ще има разни награди за тях. Така че правилата са много прости, за да може да спечелите една такава козметичка, която е пълна вътре с подаръци от мен за вас, общо взето за един от вас, независимо момче или момиче, пак казвам. Правилата са много прости. Първо, трябва да сте се абонирали за канала ми, да сте цъкнали камбанката и да дадете един голям палец нагоре за това видео и да напишете долу в коментарите от кой град сте, защото съм приготвила много изненади относно ходене по градове и такива неща, но ще разберете много скоро за какво става въпрос, така че долу в коментарите ми да пишете от кой град сте. И да. Така, хора, не забравяйте, ако това видео ви е харесало, дайте палче нагоре и се абонирайте за канала ми, за да следвате първи новите ми видеа. Също така всички линкове към социалните мрежи са долу в описанието. Благодаря ви супер много и до скоро!